Здравейте, колеги! Продължаваме с урок 2. Предния път стигнахме до там, че заредихме програмата, направихме инсталация и направихме просто оферта с настройките, които бяха дошли с базата данни, с демонстрационната база данни. Сега задачата ни е да направим оформление на офертата, т.е. да вкараме вече персоналните данни на нашата фирма, лого, контакти и да разгледаме някои опции по оформление на офертата. Така, зареждам програмата. И нека да създам един първи за днес проект. Оферта. Така. Както видяхме, при създаване на оферта, програмата автоматично зарежда предварително заложено лого и текстове. Ето тези. Така, в момента имаме логото на RA Workshop, което ние ще сменим с нашето лого и тук ще добавим наши данни на фирмата. Откъде става това? В меню инструменти, параметри, текстове и горен колонтинал на отчета. Така. Сега, тук подобно на редактора на Word, можем да пишем текст, да го форматираме с различни шрифтове, различни цветове, точно както се работи в Word. Сега аз ще изтрия това лого и искам да добавя една моя картинка от десктопа, която съм приготвил предварително. Това е логото на нашата фирма. Така, тук ще направя редакция на името. Така. Добре. Адрес. Стара Загора. Телефон. Така и така нататък. Нека ще сложа само един имейл и приключваме до тук. На латиница. officedelis.bg. Така, добре. Няма да слагам вебсайт. Така. Приложи. Сега ако натисна бутона OK и презаредя офертата, виждаме, че вече се зарежда нашето лого с нашите данни. Така, слизаме малко по-надолу. Искаме се да направя клиентска оферта като заглавие да бъде само оферта и да го сложа в средата. Така, тук слизаме в настройки на отчети. Ето го бутона точно тук до падащото меню. Настройки на отчети. И тук се отваря прозорец, който е с конкретните настройки на този отчет. Всеки останал отчет, който генерираме в бъдеще, за който ще ви покажа по-късно, също има такъв прозорец за настройки с различен изглед, различни опции. Така, сега аз исках да коригирам ето този текст, клиентска оферта, той се коригира от тук. И по подобен начин се отваря редактор, подобен на Word. Махам думата клиентска, подравнявам средата. Ако искам, мога да променя големината на шрифта, цвета и да добавя още нещо, но няма намерение да го правя. Искам просто това да дойде в средата, оферта. Ето така.
Добре. Така, малко по-надолу слизаме. Тук са... Програмата генерира този код на база на името на проекта. Ето тук, където пише символ и проект 1. Взима ги тези данни и ги слага тук. Съответно дата на създаване и дата за доставка. Тези дати е ясно, че идват от тук. В общо дата на проекта, дата за доставка. Добре е да имате някаква груба идея за това, кога ще ви бъде датата за доставка, за да я пишете още в офертата. Но това е решение ваше. Така, малко по-надолу следва текста, този, който наричаме горен текст. И както казахме, тук отдолу имаме долен текст. Връщаме се пак в инструменти, параметри. Текстове. Тук е горния текст. Така. Мога да го изтрия и ще направя също с долния текст. Така. Тук мога да напиша мой текст. Сега ще въведа нещо, което имам готово създадено предварително. Да махна тази шпация от тук. Така. И сега долния текст. Имам ги направени в Word. Поставя. Добре. Приложи. Окей. Сега натискам бутона ОК. И сега обърнете внимание, че дори да презаредя, дори да опресня изгледа на документа, текста горе и долу не се променя. Тоест, това, което направихме току-що за текстовете, ще важи върху следващата оферта вече. Нарочно е направено така. И как работи. Самия проект, когато се стартира и зарежда, той прочита настройките от горен и долен текст, автоматично ги зарежда и те остават вече записани към текущия проект. Това се прави с цел тук да можем ръчно да променяме някои неща, примерно условия за плащане или някакви уводни текстове, които да са уникални само за тази оферта и те се остават твърдо записани в проекта. И бъдеща промяна на основните настройки не трябва да може да връща обратно към стари проекти или към съществуващи вече проекти и да променя техните условия. Но ако сега затворим тази оферта, която преди малко създадахме и създадем една нова оферта, тогава в нейните текстове автоматично вече зарежда новите условия. Така, продължаваме нататък. Пак създаваме една структура, която да използвам, за да мога да генерирам оферта. Добре, стигнахме до тази част. Тук следва блока, който се генерира на база на нашия модул 1. Така, в тази част горе имаме общо описание на размера, системата, обкова, остъклението, а тук са цените. Цени, бройки. Така, как можем да контролираме това, което се показва тук? Ето как. Влизаме отново в настройки на отчета и с различни отметки
можем да показваме или скриваме определена информация. Ще оставя всеки от вас да си поиграе с тези свойства и да избере подходящ изглед, но това, което най-често включваме допълнително, това са покажи техническите параметри. Добре, как работи това? Идеята е такава, да добави към информацията за модула допълнителна информация за в случая вади килограми и коефициент на топло преминаване. Сега да ви кажа, коефициента за топло преминаване, ако така се нарича, се показва само когато предварително в базата данни бъдат въведени тия коефициенти на стъклопакета, на профилната система, или пък ако искаме да бъдем по-точни, трябва да въведем за всяко отделно съчетание между каса и крило, например. Но общо взето тази информация, този ред няма да се появи, ако не бъдат въведени тия коефициенти. Същото важи за килограмите и още няколко различни параметри, както виждаме тук сега не се показват, защото явно не са въведени в тази демонстрационна база данни. Така, най-често изключваме тая дума безплатно в думата монтаж, в реда за монтаж. И как става това? Влизаме отново на настройки на отчети, после допълнителни материали, така, и тук виждаме, ето този ред монтаж, се генерира от тук монтаж. Думата безплатно е всъщност режим на показване на монтажа. И тук имаме избор веднъж да сменим думата от безплатно на включено. Единствено тази е промяната. От безплатно става на включено. Или да сменим на цена, както са и останалите неща. Какво означава, ако сложим цена в тази опция? В случая реда монтаж направо изчезна. И ако в нашата формула за ценообразуване сложим някакви параметри, от които да зависи цената на монтажа и генерираме съответна стойност на монтажа, тогава редът ще се появи и тук ще пише монтаж толкова и толкова евро или лева. Така работи монтажа. Освен това, на монтаж, транспорт и отстъпка можем да определим начина, т.е. къде да се показват. Когато е включена опцията детайлно за модул и проект, означава, че на всеки модул ще имаме информация за монтажа и накрая в обобщението долу на проекта също ще имаме обобщена цена за монтажа. Ако искаме, можем да изключим тези детайли, въобще да не се показват, или да ги оставим да излизат само в долу, общата част на офертата. Тоест да не дава разбивка модул по модул колко струва монтажа на всеки отделен модул, а да изчисли общата цена само и да я запише долу. Същото важи, ако имаме формула за транспорт или за отстъпка. Обикновено отстъпката се слага само долу като обща отстъпка на целия проект, затова идва и така нагласена предварително програмата. Така. Ще ви покажа и това, което се нарича групи. Също много интересно място, на което ще оставя вие да си поиграете. Просто имате предвид, че и тук има интересни настройки за начина, по който се оформя офертата. Тоест, за всеки тип материал, група материал, можем да определим по какъв начин да бъде показвана в офертата. Така, добре. Ако с тези настройки нещо просто се изгубите, объркате се, искате да се върнете към първоначалните си настройки, тук има един бутон
опции по подразбиране, с който може да занулите изгледа. Окей. Така. След модулите следва обобщение на офертата. Ето тази част долу, която сумира общата стойност, отстъпка, ДДС и ако има технически параметри, тук също може да ги извади отдолу. Тук почти винаги пипаме ДДС-то. ДДС-то е част от ценообразуването, но ще ви покажа откъде най-малкото можем да изтрием сега този ред ДДС или да въведем конкретна стойност. Отново в обобщение на офертата, в допълнителни разходи, предния път с вас видяхме как можем да превключваме различните формули за ценообразуване тук. Ето тук малко по-надолу е блока за данъци. Тук можем да дефинираме предварително и да използваме някои от тези предварително дефинирани данъци. В случая имаме в демо базата данни заложен този данък с 0%. Нека за тази оферта направо да го изключим. Просто натискам тук Хикс и реда изчезва. По този начин в офертата няма да имаме ДДС. Махаме го. Ето. Сега вече имаме един малко по-чист изглед. Така, тук малко не ми харесва, че текста ми се е долепил много плътно до блока с обобщенията. И сега искам да направя малко корекция на... Ще въведа един празен ред просто върху текста отгоре, който при следващата оферта ще изглежда както трябва. Ето така. Добре. Накратко това е основният минимум, който трябва да направите, когато първоначално оформяте изгледа на офертата си. Това е първата стъпка, която персонализира програмата към вашата фирма. Така. От тук нататък, нека да си представим сега, че това е реален прозорец за реален клиент, който в момента е влязал в офиса и ние преди още да сме създали реална база данни, искаме просто да използваме програмата, за да направим истинска оферта. Сега ясно е, че трябва да сменим няколко неща, но уговорката ни е такава. В момента искаме просто да използваме програмата, за да създадем офертата, но цената за тази оферта ще бъде изчислена предварително от нас по стария си начин, който използваме преди да се появи програмата. Нека да си представим, че искаме да продадем този прозорец за 200 лева. Тази цена сме я получили по друг начин, не от програмата. И искам още сега ето тази оферта да използвам с цената ми 200 лева. И освен това искам тук вместо да пише Die König Everest или какво си, искам да се покаже името на моята система, която в момента оферирам. Как да променя това? Първо ще започнем с цената. Връщам се в дизайна на модула. Така. И тук долу в стойности, малко ще разширя този прозорец, в стойности имаме опция за начин на изчисляване. Така, по подразбиране програмата винаги изчислява цената според материала, т.е. според консумацията на материал и според нашите формули за ценообразуване. Но имаме още други различни режими. Ако в момента искам да въведа твърдо тези 200 лева, за които говорихме преди малко, 200 лева, избирам режима ръчно въведено и в реда до грама
в реда до грама записвам 200 лева. Сега тук пише 200 евро, но след малко ще се оправим и с валутата. Така, ето, готови сме. Вече имаме ръчно въведено числото 200, което се появи и нашия прозорец струва 200. И това е цената и за офертата. Окей. Сега, как да сменим името на системата, името на опкова, може би и на остъклението. Името на системата DeKoning Everest Max 60 намираме тук. Връщам се. Материали, профили, профилни системи. Така, тук е пълният списък с системите, които са включени в демо базата данни. Така, искам да филтрирам по име. Тук все още пише обозначение, за което се извинявам. Това е мой пропуск. Навсякъде думата обозначение се появява като зубначение. Така. Ето на този ред DeKoning Everest Max 60. Ако сега променя името на системата и примерно напиша профилинг или пък KMG 4 камери, тисна ОК. Сега се надявам в моята оферта това име да бъде променено. Така. Да погледнем. Да. KMG 4 камери. Това, което току-що въведах. Добре. След това ще ви покажа как да сменим цвета. Вместо white да пише бяло-бяло. Името на опкова можем да сменим по същия начин и името на стъклото. Сега за бяло-бяло влизаме в цветови комбинации и търсим този текст. White mass. Не знам какво са имали колегите предвид с това mass. Така, сортирам си по тази колонка, за да ми е лесно да намеря къде е W. Така. White mass. Ето го. И тук мога да напиша просто така. Бял. Така, пред цветовете нещата са малко странни. Възможно е сега да не се опресни името на цвета, а това да стане чак след рестартиране на програмата. И сега ще видим дали е така. Ами да, така е. Записвам проекта. Ще се опитам да рестартирам. Всъщност, нека първо да направя опит за презареждане на материалите. На някои нива на материала това помага. Да, в случая свърши работа едно обикновено презареждане на материала. И текста стана на бяло. Така, слизам един ред надолу. Опков. DeKoning Everest Standard Hardware 38 Without Installation. Каквото да имат предвид тук колегите, нашата цел в момента е само да сменим това име, за да получим това, което искаме. Сега, за да коригираме опкова, името на опкова, влизаме пак в материали, опков и аксесуари и намираме системни планове.
Така, в системни планове търсим този ред. Deconing Everest Standard Hardware. Сортирам. Ето го. Какво беше това? Without installation. Ето този ред. Маркирам всичко с Ctrl-A и тук мога да напиша нещо като примерно Sigenia. Запис. В момента спокойно пипам всичко по тая база данни, защото нямаме какво да губим. Това е демонстрационната база данни. Но сами разберете, че това, което правя само за... Да, ето сега се промени и името на опакова стана Sigenia. Така, последното, което бихме могли да променим е името на остъклението. За да напишем тук, примерно, стъклопакет бяло плюс бяло. А тази част 24 мм програмата дописва автоматично. Така, значи името на пакета ми е ето това, което търся. 24 мм Double Glass. До запетайката. Влизам пак на материали. Остъкление. И тук, като в Excel-ска таблица, са подредени заложените в демо базата данни остъкления. Понеже искам да сменя името, обозначението, сортирам по тази колонка и търся, какво беше? 24 мм Double Glass. Добре. Ето го, 24 мм Double Glass. И искам тук да напиша просто бяло. Добре, нека да е бяло. Бяло. Не звучи много професионално. Вие сте по-добри в това. Флат, там как се казва. Така. Добре, променихме и името на остъклението. Сега, какво имаме до тук? Навсякъде до тук пише това, което искаме, включително и цената. Остана проблема с това евро. Ето това евро. Така, тук ще ни отнеме малко повече операции, но няма нищо сложно. Това е настройка на базата данни, която трябва да направим за всяка нова инсталация или всеки път, когато създаваме нова база данни за конфигурацията. В RAWWorkshop са заложени може би всички валути като списък, имаме ги налични, но няма заложени курсове на валутите, актуалните курсове, и освен това не е посочено коя да бъде нашата валута по подразбиране. Сега ние искаме да направим така, че винаги когато зареждаме наш проект, той да стартира в български лева, а не в евро, и освен това трябва да ако искаме, можем да заложим курс лев или евро. Аз се съветвам да направите такъв курс, понеже някои от материалите ви могат да бъдат въведени после в евро, някои в лева, и нека програмата да може автоматично да прави конверсия между едното и другото. В противен случай, ако някой от вашите аксесуари бъде въведен с каталожната цена в евро и нямаме заложен курс на валутите, тогава офертата ни ще излезе с цена 0 за този аксесуар. Тоест неговата цена няма да бъде взета в сумата. Така, ще започнем стъпка по стъпка. Първо, искаме да настроим програмата да зарежда левове по подразбиране. Как става? В инструменти, параметри, там където бяхме преди малко пред текстовете, но вместо текстове искаме етикета проект.
Грешка, глупости говорят. Не са тук валутите. Така, валутите се настройват от валути, референтна валута, курс на валутите. Сега ще ги разгледаме. Значи, първо, във валути. Целият този списък с предварително заложени валути ни показва коя е валутата, която е референтна, т.е. спрямо коя се изчислява курса, в случая това е евро, и коя е валутата, която по подразбиране влиза в формулата за изчисляване на нашата оферта. Така, ние искаме да намерим нашия български лев. Аз предпочитам да се ротирам по символ, понеже знам, че българския лев е БГН. Добре. БГН. Ето го, да. БГН. Така, тук с десен клавиш, независимо къде е в реда, избирам референция. Сигурни ли сме? Да, сигурни сме. И избираме по подразбиране. Пак с десен клавиш. Валута по подразбиране. Ето така. От тук нататък всички валути и всички проекти, които зареждаме, ще бъдат на база български лев. Окей. Така. Сега да си представим, че тази оферта я забравяме. Искаме да стартираме една нова оферта, за да видим дали зарежда българския лев. Така, ето в първия прозорец общо, в полето валута виждаме, че се влиза български лев вече от тук нататък. И отдолу в обменен курс виждаме, че референцията един български лев е равна на текущата ни валута един български лев. Сега, една дума за това тук. Ако правим оферта за чужбина и искаме, например, тази оферта да бъде в евро, тогава привключваме в евро. Къде е евро? Евро. Така. Нищо май не привключих. Евро. Добре. Така. И какво се получава тук? Сега програмата ми казва, че смятаме офертата в евро, но нашата референция е 0 български лева. Значи 1 евро е равно на 0 лева. Защо? Защото не сме въвели курс. И така. Връщаме се в инструменти. Курс на валутите. И намираме еврото. И трябва да му кажем на колко български лева е равно това евро. Добре, нека да направим така. Окей. Ето го вече нашия курс. Добре, връщаме се обратно в... изтриваме тази оферта. Създавам нова, за да започнем пак на чисто. И ще направим старото упражнение. Създаваме прозореца, който искаме да струва 200 лева. Ето го. Сега, тук понеже има маркирана касата, а не модула, обърнете внимание тук в лентата за Explorer на проекти, когато е маркирана рамката, виждаме свойствата на рамката, а не свойствата на модула като цяло. И затова не виждам тук блока, в който мога да определям цена. Ако искам да определям цената ръчно, трябва да маркирам самия модул и тогава виждам свойствата на модула. Това, което преди малко видяхме, че според
ръчно въведената ни цена, ние искаме в български лева вече прозореца ни да струва 200 лева. Окей. Така, сега нека да видим пак офертата как изглежда. Добре. Малко да пребера насам. Ето, единична цена 200 лева. Всички текстове са както трябва. Добре. И ДДС-то. ДДС-то аз преди малко го изключих ръчно в предишната оферта, но нека сега да вляза в настройките на програмата, базовите настройки, за да изключа това ДДС по принцип. Значи от инструменти, параметри влизаме в проект и в реда данъци виждам, че има една единствена опция Taxes, която е създадена в демо базата данни. Сега, програмата не ми позволява тук просто да ги изключа тези данъци, а трябва да избера някои от съществуващите. Ако искам обаче въобще да няма такъв ред, най-лесно е да изтрия реда от тук. Сега аз малко бързам, връщам се да ви покажа пак. Материали, ценообразуване. Така. Тук намираме реда Taxes и го изтриваме. В момента няма нужда да говорим за тази част. Това ще бъде едно цяло отделно видео. За сега само говорим как да спасим тази първа ръчно създадена оферта. Как да направим по най-бързия начин ръчно изчислена оферта, която да изглежда добре. Добре, ами искам да ви кажа, че сме готови. Нека да прегледам дали нещо тук не е наред. За момента ще ви кажа, че тези килограми и този коефициент вероятно не са реални. Всъщност те със сигурност не са реални, понеже ние ръчно променихме името на системата. До сега беше Deceuninck, ние решихме, че ще бъде KMG. Въобще тук няма нищо реално с коефициенти на топло предаване, също и с килограми. Затова отново в настройките на отчета махам отметката за техническите параметри. Просто не е редно да показваме тук грешни данни. Добре. И ето сега офертата изглежда така. В обобщен вид имаме си прозореца, всички текстове са наред, всичко е на български и имаме цената, която искаме. Добре, нека да направим още два прозореца в този същия проект, за да изглежда малко по-реално. Втория ми прозорец нека да бъде така, една такава структура, ето така, малко по-интересна. Добре, и третия, примерно врата. Добре. Правя ги, за да направим упражнение за промяна на цената. Повтарям, значи маркирам модула и търся долу в тази лента това поле стойности, натискам на плюсчето и този ред, който е тъмен, означава, че мога да го редактирам, а тези, които са светло-сиви, тях не мога да ги пипам, те са само за информацията. Така, според материала сегашния режим, искам да го променя на ръчно въведено. Тогава ми се разширява това меню и искам това да струва, да ви кажа честно, нямам никаква идея колко трябва да струва това, но решавам, че трябва да струва 260 лева. А пък ето тази врата
Нека да струва 450. Ето така. Добре, в клиентска оферта генерираме от начало и да видим какво се получава тук. Втория прозорец 260. Тази врата е 450. Обща цена 910. Този ват продължава да важи за тази оферта, понеже ние направихме настройките в програмата, но те ще влязат в действие в следващата. Но ако искам да махна този данък в сегашната оферта, мога да отида в обобщение, допълнителни разходи и тук да изтрия таксис. Просто да изчезне този ред от тук. Така. Добре. Вече имаме всичко, което трябва. Последното, което ще направим е една отстъпка. Нека тя да бъде 10%. И искам да я добавя тук. След малко ще говорим за това. Окей. Не успя да го въведа. Значи, като напиша числото, трябва да цъкна някъде другаде, за да се активира. Запис. Клиентска оферта. И тук долу, ето виждаме, че се появи нашата отстъпка. 91 лева. През следващото стартиране ще оправим това тук да пише отстъпка на български. Колеги, това е всичко. Това е базата, минимума за създаване на една ръчно пресметната оферта. И това е най-бързият начин да започнете да използвате програмата с вашите настройки и вашите данни на фирмата. Благодаря ви и до следващия път.